Вие гледате Делници, предаване на телевизия Евроком. Сега отиваме към Благоевград, където ни очаква на телефонната линия доктор Димитринка Вълчанова, общо практикуващ лекар. Добър вечер, доктор Вълчанова. Добра да е за всички, за слушатели, за зрители. Да, благодаря. И най-вече за моите съграждани. Слушам ви. Днес министъра на здравеопазването обяви нови мерки, които удължават така положението, в което се намираме до края на март, следващите 4 месеца. Всякакъв вид колективни спортни мероприятия, семинари, конкурси, развлекателни мероприятия, частни тържества. Ресторантите ще работят само за доставка на храна по домовете. Няма да работят никакви други магазини, с изключение на хранителните, аптеките и така нататък. Как коментирате това? Навреме ли дойде или позакъсняхме малко? Ами, след като имам в предвид какво се случи през последните 2-3 седмици при нас, в нашия град, коментирам конкретно за Благоевград. И като наблюдавам какъв е ритъма на заболеваемостта и в началото на тази седмица, определено мога да кажа, че това нещо трябваше да се случи много по-рано, ако не за цялата страна, то поне за регионите, които показаха наистина критичност в епидемиологичната ситуация. Какво не беше направено обаче, в Благоевград? Да, приветствам тази инициатива, защото макар и позакъсняла, надявам се, силно се надявам, наистина разпространението на заболяването да приеме други размери и друга форма. Какво, доктор Вълчанова, не беше направено в Благоевград, за да се стигне до тази ситуация, за която вие днес говорихте и по националното радио? Ами, при нас заболеваемостта показа много категорична тенденция да се разпространява. Още към средата на октомври месец, когато бяхме обявени за червена зона, да. И когато всъщност броя пациенти за нашия регион, отнесен към общия брой на жителите, показваше доста сериозен процент. Това нещо не само, че беше факт, а то категорично показваше тенденция да се задълбочава този феномен. И за съжаление не бяха приети никакви допълнителни ограничения, освен това, което беше в национален план. Т.е. да се носят маските и да се спазва дистанцията. Мисля, че това категорично благоприятства разпространението на инфекцията по начина, по който, за съжаление, всички ние днес сме свидетели. И лекари от доболничната и болничната помощ, и всички медицински специалисти, както, разбира се, и потърпевшите, това са гражданите на нашия град и на нашата област, за съжаление са доста починали, за съжаление отново са починали колеги, което е много тежко, което е много трагично и което е много жалко. Доктор Вълчанова, колко души ви се обаждат на ден и искат консултация и как ги лекувате по телефона? Ами, по принцип обажданията са 70-80, понякога и повече. Едновременно с това върви амбулаторната дейност и наистина дните се превърнаха в кошмар, защото от една страна повече от пациентите, за да не кажа почти всичките, които са с грипоподобни оплаквания, така или иначе те все още посещават кабинетите. Да. И няма пациент, ето аз категорично мога да кажа за своята практика, че няма пациент, който да не е диагностициран, да не е канализиран, да не е минал през кабинета и поне първичният преглед да е направен в кабинета. Оттам насетне започваме да се борим с тромавата административна уредба, с това да организираме изработването на PCR теста, с това да организираме образното изследване и, разбира се, най-тежката програма да се лекуваме по телефона. Защото едно е, когато лекаря има възможност обективно да прецени състоянието на пациента, друго е, когато лекаря се ръководи единствено и само от субективните усещания на пациента.
И лечение по този начин категорично е извън всякакви медицински стандарти, но искам да подчертая, че това, което много от нашите управляващи твърдят, едва ли не, че това е по наше желание, искам да подчертая, че това беше наложено като начин на работа с цел да се ограничат посещенията на болни хора в поликлиниката, да. И с цел да се ограничи контакта на тези пациенти, които посещават нашите кабинети по повод на административни и други дейности. И всичкото това на фона на свободния режим на движение, на терена на функционирането на дискотеки и нощни заведения, нали разбирате, че просто, да. Просто е... беше така... Поред мен не, едно от не най-правилните решения. Ето, така че няма пациент. Дните петък се превърнаха наистина в кошмар. Аз и в момента продължавам да работя. Затова да. Попитах, нали, с какво време разполагам, тъй като в 7 часа имам ангажимент. Да, ви... Трудно да. Се лекува, понеже втората част на въпроса ви беше как се лекува вкъщи. Ами да. Изключително трудно се лекува, защото не можем да проследяваме нито един показател обективен, защото ние не можем да организираме изработването на изследвания, защото ние нямаме възможност дори да лекуваме с необходимите медикаменти. Знаете какъв беше проблема с липсата на медикаменти в аптечната мрежа? И тази липса продължава, докато всяка сутрин нашия уважаван министър Ангелов излиза и заявява, че лекарства има. Да. Това бяха другите. Но знаете ли, аз се вълнувам изключително много, но ме гнети не само грешните решения или по-скоро липсата на твърдите решения, гневи ме и бездействието на пациентите. Защото ако те бяха достатъчно активни в своята позиция, те бяха хората, които трябваше да излязат да намерят начин да заявят своята позиция, своето несъгласие с това, което се случва. Това е. Добре. Но в такъв момент предполагам, че всеки, как да кажа, ние имаме една такава черта българска народопсихологична, да спаси своята кожа, гледа всеки. Каквото намери, откъдето успее да се промуши, а другия да му мисли. И ето виждате, че не стигаме до никъде, за съжаление. Добре, вие ми казахте, че имате по 70 обаждания. Как да, се да, 70-80, това е, да. Може да се направи справка през операторите. Аз това, не, което това... казвам категорично, да следя за думите си, да. Как се лекуват сериозни заболявания по телефон? Не може да се лекуват. Не може да се лекуват, но на този етап това е единствения начин. Ето аз и днес имам още 4 пневмонии, които не мога да хоспитализирам. Които изчакват. А нали казват, да. Че има достатъчно легла? Ами ето, това е един от най-големите проблеми и едно от най-големите противоречия, с които ние се сблъскваме всеки ден. Да. Мога абсолютно категорично да ви цитирам няколко са положителните PCR тестове и съответно на това пневмониите. Това са хора, които са със съпътстващи заболявания, със сърдечно-съдови заболявания, хора, при които е провеждано интервенционално лечение, т.е. те са стентирани пациенти, които не можем да с гранична помпена функция, които аз не мога да хоспитализирам. При положение, че съм се ангажирала лично и съм прозванила всички отделения в нашата болница. Добре, при това дифузно разпространение на коронавируса, докъде ще стигнем? Говоря за вашия регион. Да, аз просто не знам. Аз просто не знам докъде ще стигнем, но това, което се случва, наистина е изключително критично. Защото изключително наистина... критично, да. И да. Дори тези мерки, които са набелязани в момента и които предстои да влязат в сила, аз не знам каква ще е ползата от тях. Вече ли... не съм сигурна, че това нещо ще помогне. Защото там, където установим по повод на развитие на заболяване, там където установим един пациент, който вече е показал клиника и установим с категоричност чрез PCR теста, че той е положителен и че клиничната картина е наистина вследствие на заразяване с коронавирус, оказва се, че там
целите семейства. Да. Целите семейства са положителни. За съжаление и боледуващи. В рамките на няколко дни останалите членове на семейството и ние, не само аз, предполагам, че и моите колеги, ние имаме изключително много случаи, в които съпругът и съпругата или съпрузите и децата или всички не само са положителни, но почти по двойки са в отделенията настанени. Ами искам да ви кажа, че ние като пациенти се чувстваме някакси изоставени, захвърлени, ако мога така да се изразя, ами, знаете от цялата ли, система. Това е проблем, който има две страни. Защото не може, когато лекарите са един или двама, и когато медицинския персонал, средния медицински персонал е в изключително ограничен състав, тъй като, за съжаление, ние също сме пациенти и боледуващи. Ние да. Също сме пациенти и боледуващи. И ние излизаме. Аз също имах, как да кажа, разбира се, в кавички, удоволствието да преживея и се радвам, че преживях тази инфекция. Аз също бях на стационарно лечение. Така че да. няма как този ограничен персонал да обслужва и да поеме целия поток пациенти. Добре. И когато говорим, че да. Хора умират, нека да не търсим и наистина да няма изкупителни жертви, а да се направи и да се създадат организационните мероприятия така, че те да са градивни. Но разбирате ли, и аз поздравявам всичките ми колеги от болничната помощ, които наистина всеотдайно и изключително безрезервно работят и помагат в тази ситуация. Но когато има, например, 50 легла, а болните са 100, нали разбирате, че да. Каквото и да се направи, няма как този поток пациенти, които се нуждаят, да бъде обслужван в болнично звено. Доктор Вълчанова, можеше, защото се знаеше много отрано, че ще има да, втора вълна. Това е факт. Ето сега. Това да, е сега факт. Да. И ако аз сутринта бях изключително гневна, то беше точно заради това. Защото това нещо и тази организация и план за действие трябваше да има тогава, когато имахме възможност спокойно да се обмисли всичко и да бъде решено на практика. Знаете ли, че в нашата болница да. Последователно се закриха няколко от стандартните отделения, за да се превърнат в COVID отделения? А кой лекува хората с заболявания за тези отделения? Да, ами търсим други варианти. Търсим други варианти. В помощ е нашата частна болница, която приема кардиологичните пациенти, и оттам насетне всичко останало се решава на място, във времето и в пространството, което също е много трудно. Добре. Има ли много заболели лекари и медицински сестри във вашия регион? Ами, да ви кажа, не мога точно като статистика, но когато аз бях лежащо болна, в същия този момент лежах още 4 колеги. След моята дехоспитализация постъпиха още 4. Днес, със съжаление, разбрах, огромно съжаление, изказвам съболезнование към семейството на доктор Радев от Разлог, за който да. Разбрах, че е починал. И той е изключително, той е млад колега, изключително добър професионалист, кардиолог, с който сме работили заедно. Така да. Че ние също сме пациенти. И това, което искам да споделя, е, че ние сме, може би, единствените, които не си ползват болничните листа след преживяните пневмонии. Аз съм се върнала в първия ден, в който ми изтече карантината. А трябваше да бъда един месец в болнични, защото няма кой да работи. Разбирате ли? И в същия този момент, непрекъснато в публичното пространство да се подхвърлят дребни реплики, като как ние не работим, как е крайно време да се включваме, как трябва да помагаме, как едва ли не здравната система издъхва заради нас, общо практикуващите лекари. Не мога да го приема това нещо. Това нещо ще ме гнети още дни наред. Аз, защото е недопустимо.
Аз мисля, че това, което вие казвате, е много важно, но и един друг въпрос. Дали ще успеем обаче, както ни предупреждават от Световната здравна организация, при тази организация да се подготвим за евентуална трета вълна? И как намирате тези мерки, които днес бяха оповестени? Те ще влязат от петък, разбира се. Така каза министърът. Това проточване на едно решение, което се публикува, след което се изчаква някакъв период от време, след което то влиза в сила с някаква си дата, далечна във времето и в пространството, това е като че ли стана маниер на нашите управляващи. Може би през това време се опитват да усетят нагласата на хората, след което най-често, поне от това, в което сме свидетели до момента, е омекотяване на предварително оповестеното. Така че аз съм изключително резервирана. Разбира се, не мога да давам прогнози, защото аз не съм администратор, аз не съм математик, аз не съм човек, който обработва и се занимава с статистика. Аз обаче виждам какво се случва в пряката работа и в взаимоотношенията лекар-пациент. И това е нещото, което наистина, за съжаление, мен лично не ме обнадеждава. Дано да греша. Искрено се надявам да греша. От страна на управляващите, на местната власт, когато вие им предлагате по-радикални мерки за разрешаване на проблема? Имаше едно интервю преди известно време когато за първи път се изкоментира, че евентуално в Благоевград ще се наложат. И знаете ли кое е втрещяващото? Се оказа, че нашите ресторантьори са закупили продукти, които виждате ли как ще ли да бъдат реализирани. Разбира се, не цитирам точно, перефразирам, но това беше смисъла. И ако се постараете и ако имате идея да се поразровите за разнообразието професионално на нашия общински съвет, мисля, че ще ви стане ясно за какво става въпрос. И за какво толкова дълго време се проточиха при нас. Всъщност, то не се вземаха никакви мерки. Те са такива, каквито са за цялата държава. Да, защото вие бяхте първите, които обявихте, че ще има локдаун, че ще има затваряне на града. Да, за съжаление това не се случи, но аз пак ви казвам. Да. Ако имате, разбира се, интерес, нашето разнообразие в Общинския съвет професионално е изключително интересно. Добре. Така че ще си отговорите на въпроса защо. Защо надделява бизнеса и защо ще умират хора. Аз искам да ви попитам нещо друго, понеже споменахте за храната, доктор Вълчанова. По-важна ли е храната, която може би ще бъде изхвърлена или дарена на заведения социални, отколкото човешкия живот? Това излиза. На практика това излиза, което не искам и опитвам се да не го приемам въпреки всичко, защото ако го приемем, означава, че сме абсолютно разрушени вече. Вече сме абсолютно разрушени като ценностна система. И в този случай, това като казвам, се сещам за едно изключително силно стихотворение на Пеньо Пенев от една стихосбирка негова «И добри ще са хората», което започва така. «Ще разбереш ли моята тревога поколение? Ще разбереш ли как из нея се роди горчилото на уплах и съмнение? Не е ли днеска празна пещера човекът? Толкова празни пещери! Толкова празни пещери!» Да. Благодаря ви, доктор Вълчанова. Днес. Благодаря ви. Ще ви търсим отново. Съжалявам, че казах толкова тежки думи. Съжалявам, че може би това ще предизвика още повече вълнения в гражданите на Благоевград. Но това, което се случва, наистина е много сериозно. И ние трябва заедно да се опитаме да излезем от тази ситуация с огромни усилия и с възможно най-малко инциденти. Затова приканвам всички хора. Аз смятам, че не е необходимо някой да ни налага с заповед какво да правим. Когато ние имаме собственото убеждение,
че трябва да се държим по определен начин. И това ще помогне на всички нас. И на пациентите, и на нас. Така че това е молбата ми. И още веднъж поздравявам всичките си колеги и им пожелавам да бъдат здрави. Благодаря ви. Както и на вас, на вашия екип въобще, нека всички да бъдат здрави. Това наистина е най-важно в момента. Благодаря ви и ще ви търсим, доктор Вълчанова, доктор Димитринка Вълчанова, общо практикуващ лекар от Благоевград. В телефона е разговор за предаването Делници. И преди рекламите да ви съобща за новите мерки, които се въвеждат в държавата. Те бяха обявени от здравния министър професор Костадин Ангелов. Излъчихме на живо неговото изявление, точно в 17 часа. Накратко, новите мерки включват удължаване на обявената извънредна обстановка с 4 месеца до март 2021 година. Преустановяване на присъствените занятия във всички университети, училища, детски градини и ясли, преустановяване на всякакъв вид колективни спортни мероприятия, семинари, конкурси и други развлекателни мероприятия, включително и частни тържества. Днес тези мерки здравният министър ги е предложил на министър-председателя и е предложил те да влязат от петък, ще бъдат обсъдени на Министерски съвет в сряда. Сега е време за реклама и новини.